Здравейте, приятели! Днес исках да запиша едно видео с 5 съвета за това как да създадем една качествена онлайн общност. Това звучи като нещо много лесно. По принцип, всеки може да създаде една Facebook страница или Facebook група и много хора го правят просто защото е толкова лесно и съответно Facebook те подтиква да го направиш. Но тук няма да говорим само за Facebook, включваме всички социални мрежи и включително не социални мрежи, примерно форум може да бъде в уебсайт или нещо такова, или блог. Но как тази общност да бъде качествена? Как това нещо се получи добре? Имам много тънкости, но се опитах да ги събера в 5 конкретни съвета. Първият от които е избери правилната платформа. Правилната платформа има две неща, които трябва да сложиш на кантара. Първо, тази платформа какво е бъдещето и как се развива за сега. Значи Facebook е едно нещо, Instagram е друго нещо, YouTube е друго нещо, уебсайт е четвърто нещо. Facebook в щатите вече е залязъл, в Европа залязва, в България има още година, две, може и три живот. Съответно, тая платформа, това общество, което ти искаш, тази общност, която ти искаш да създадеш, в колко дългосрочен план искаш да съществува или да се развива. Това е първото нещо, което трябва да помислиш, за да избереш правилната платформа и също така културата на платформата. Докато във Facebook можеш да качваш снимки и текст, може да направиш някой лайв като видео, в YouTube е почти изцяло само видео, в Instagram е почти изцяло само снимки и кратки видеа. В един блог е най-вече текст. Съответно, в какво си добър ти? Не дей да отиваш в YouTube, защото Юлиан ти е казал, работи много добре и според него е най-добрата платформа. Да, това е вярно, но не го прави. Ако не си добър с това да задаваш пред камера или не си окей с това да си показваш лицето или не си окей с това да импровизираш и да можеш просто отпуснато да създаваш съдържание в видео формат, YouTube не е за теб. Ако не си способен всеки ден да пишеш по страница две текст, който да е интересен и смислен и полезен на хората, блогът не е за теб. Просто не е за теб. Ако можеш да пишеш два реда текст, може би Instagram или Facebook е по-окей. Нали? Съответно, избери платформата на базата на нейното текущо състояние и бъдещето, което вижда в нея, плюс на базата на културата, която тя представлява. Значи ти трябва да станеш част от тази култура. Ти не можеш да превърнеш тази платформа в твоята, да я адаптираш към твоята култура. Трябва твоята култура да бъде в същия тип съдържание, какво се използва в тази платформа. Мисля, че ме разбираш идеята. Така че е много важно. Пак казвам, не отивай във Facebook, защото някой ти казва, че Facebook работи много добре. Работи добре за него, защото той може да създава съдържание за Facebook. Работи добре YouTube за мен, защото аз мога да създавам добро съдържание за YouTube. Но ти помисли коя е най-добрата платформа за теб конкретно. И също така, ако го правиш с цел бизнес, къде са клиентите ти? Да, част от твоите клиенти са в Facebook, други са в YouTube, други са в Instagram. Зависи какъв ти е бизнеса и как искаш да достигнеш до клиентите. Да, първото и най-важно нещо, за да започнеш да мислиш за нещо такова, е да избереш правилната платформа. Втория съвет е създавай много и качествено съдържание. Какво означава много и качествено съдържание? Значи колко много и колко качествено, максимално много и максимално качествено. Има хора, които създават много малко съдържание, обаче екстремно качествено и постигат успех. Има хора, които създават нискокачествено съдържание, но понеже създават много съдържание, се позиционират добре и пак имат успех. Можеш да тръгнеш по която е от тези двете посоки, но според мен най-доброто е да събереш двете и да създаваш голямо количество с високо качество. Колко е голямо количество? Това зависи от предната тема, от културата на платформата. Във Facebook можеш да публикуваш 2-3 пъти на ден и това е окей. В YouTube обаче, ако публикуваш 2-3 видеа за един ден и това го правиш в продължение на една седмица, дори да си имал вече някакви абонати, те ще напуснат канала. Просто защото ще ги дразниш супер много, ако на ден по 3 пъти получават някакво съобщение на телефона, че ти си качил ново видео. Това е досадно. Досадно е. Съвет номер 3. Бъди абсолютно сигурен, че можеш да я поддържаш. Значи, спрямо културата от първия съвет, трябва да създадеш определено количество, определено качество съдържание. Бъди сигурен, че ти можеш да поддържаш това качество и това количество. Не за ден, не за седмица, не за месец, а за години.
Можеш ли? Няма как да бъдеш 100% сигурен. Това е като когато наемаш апартамент под наем или го даваш под наем. Хората, наемателите могат да ти кажат, че го търсят дългосрочно, обаче нещо да случи след 2 месеца и да трябва да напуснат. Но важно е намерението и все някаква причина да има да вярваш, че, че ти ще можеш да се справиш. Защото да започнеш нещо, да инвестираш в това нещо 3 месеца, примерно в един YouTube канал, да инвестираш 3 месеца, да се откажеш, е абсурдно. За 3 месеца няма да постигнеш никакъв резултат, никакъв сериозен резултат. Така че въобще не дей да започваш. По-добре започни с нещо, за да тестваш тази теория, дали можеш да се справиш. Примерно преди ние започнем да публикуваме тези видеа в YouTube канал на FlashGate, реално аз направих около 15 видеа, които не публикувах. След това ги обработих и публикувах, исках да видя аз дали съм способен и за този канал да създавам видеа. Защото прави за други, плюс прави за клиенти и още един канал. Ще мога ли? Няма ли да мога? Тествам. Тествам себе си. Направих 15 или 16 видеа. След това си казах, окей, явно се справям, обработих ги, качи ги, пусна ги. И ето сега продължавам редовно да правя по 2 видеа на седмица. Мисля, че едно до... Не, май не сме изпускали... Кава, изпускали сме видеа на седмица? Не, не сме. Май не сме изпускали. Значи, това е защото, нали, аз няма как да съм 100% сигурен. Сега, ако ми изкочи супер много работа и не мога да записвам видеа, ами няма да мога да записвам видеа. Ако нямам половин час на ден, за да запиша едно такова видео, примерно, и да го обработя. Окей, няма да мога, ама въпрос е, способен ли съм като характер, като човек, да създам този тип съдържание в това количество и това качество. Значи, бъди сигурен дали можеш да поддържаш тази платформа. И поддръжката не е само да създаваш съдържанието, трябва да четеш коментарите, трябва да ги филтрираш. Ако си във Facebook и един човек псува другия, ами трябва да предприемеш някакви действия. Не можеш така да го оставиш на самотек. Това е поддръжка. Всичко това е третия съвет. Много е важно. Изчисли го. Опознай себе си, тествай себе си. Съвет номер 4. Имай ясни цели. Значи ти не можеш да започнеш просто е така. Да, можеш. И аз всъщност първи път започнах просто е така и имах успех. Но защото много бързо се ориентирах към правилната посока. Но ако нямаш ясни цели, какво искаш да постигнеш? Да продаваш, да накараш хората да замислят за определени теми, нещо обществено полезно, нещо социално полезно, такива ли сте целите? Окей. Дефинирай ги, напиши си ги на един лист, за да знаеш, за да имаш някакъв компас за действие. Не можеш просто така, аз ще правя YouTube видеа и ще стана известен. Чакай малко. Пробвай ако искаш, просто няма да се получи. И съвет номер 5. Без предишните 4 съвета няма как да имаш качествена общност, но реално петия съвет е ключа към реално качествената общност. И то е да слушаш. Просто слушай. Когато ти създаваш съдържание, то в началото особено е на базата на твоите идеи, твоите, нали, ти си измисляш теми и така нататък. Обаче след това хората започват сами да те насочват към темите, които на тях са ви интересни. Да коментират повече определени видеа и по-малко други, да коментират повече определени снимки и по-малко други. По този начин ти разбираш от какво имат нужда те и какво можеш да им дадеш, за да работи тази общност и да бъде качествена. Имай предвид, че ако ти създаваш една общност, твоята работа в тази общност не е да я създадеш, не е да цъкнеш и да създадеш Facebook страницата и да направиш едно банерче отгоре. Твоята работа е, поне в началото и най-вече, да създаваш качествено съдържание. Без това до никъде не стигнеш. Това, че Facebook групата ти се казва, не знам, някакво атрактивно име, просто ми идват истински и не искам да... Не искам да споменавам никой, за да направя нито добра, нито лоша реклама, но ако просто им заглавието е атрактивно, окей, ще има някакъв интерес, обаче като няма качествено съдържание, просто ще замре всичко. Така че това са 5-те съвета. Използвай ги. Ако имаш някакъв конкретен въпрос, как да реализираш нещо или някаква дилема, напиши ми го в коментарите, аз съм тук, за да ти отговоря. Ето, старай се да създам една качествена общност и се получава, защото хората, които гледат тези видеа, които получават нотификации на телефона и ги изглеждат, реално са част от тази качествена общност. Но за да бъде наистина качествена, аз трябва да съм там, да отговарям на коментари, да ги чета и да се ориентирам на къде хората искат да бъдат насочени и какво да им бъде обяснено. Така че, кажи ми какво те интересува. До следващия път!